Пия си кафето и си мисля нещо. В последните години виждам как все повече хора минават един бърз курс по нумерология, енергийна работа, психология и в понеделник хоп, експерти. Някои са били на терапия 2, 3, 5 години и решават, че вече и те могат да лекуват другите хора. И признавам си, това доста ме дразни. Истината е много проста и тя е следната. Работата с хората и тяхното тяло, емоции, енергията им, това не е шега работа. Това не е просто прочетена информация в книгите. Това е опит, който ние всъщност изграждаме с годините. Среща с истински хора, с техните страхове, с техните болки, а не просто един семинар, който сме изкарали за няколко часа в събота и неделя. Аз вече повече от 20 години работя с жени, с физическите им тела, с енергията им, с емоциите им и мога да ви кажа, че това е нещо много отговорно. И колкото повече години минават, толкова повече всъщност разбирам едно много важно нещо. Истинската дълбочина не идва от един курс. Тя идва от живота и от практиката. А ти как мислиш?